Дами и господа, вие сте с Тодор Ачев и Антони Кирлиери. Това е нашето двойно оцеляване. Къщата ми бе взривена от крипъри. Малко я поправих, ама сега събирам пак материали да дооправя. Искам да ви информирам за нещо. Антони си направи канал. Сложим дескрипцията. Ако не забравя. И искам да се благодаря за него. Той ми е много добър приятел, освен че ми е много добър канал. Да. Освен че ми е много добър приятел, наистина прави много хубави видеа. Ама наистина. За GTI 5 на PlayStation. В момента не разполага с камера от телевизора, но снима с телефона и пак се получава. И на него се абонирайте, много лайкайте, защото той не иска да много активен, много критичка прави. Аз съм го казал. Две вълна събрах. Добре, да нямаш ли малко... Чакай, ще ти дам още една вълна. Много се изгубих. Аз ти направих забележка да си намалиш, ама единствено се. Да си намали? Да, знам. Изгубих се. Как така? Не знам къде няма. Добре, умри, ще се развиш къщата. Да, ама няма да такова, няма да нещата. Добре, във вода ли си? Да. Знам къде си. Да, дай. Не бе, знам бе, тук съм. Или не. Да, там си, аз те виждам. Да бе. Ти си до това на... Високото, това ли си? До това ли си? Да, ето. Идвам. Значи не мога. Виждаш ли ме? Аз къде си изгубих така бе? Не те виждам. Не си тук. Ето това е високо, да. Чакай, идвам аз до там. Ето те. Къде си? На гърба ти. Оставам ти от тук. Супер. Следваме. Ще има дърво. Не. Мене единственото, което ми трябва е камък. Някой да не чува някой. Мен единственото, което ни трябва е храна. Имаш ли кирка? Не. След това течение. Напирам се. Помощ! Кайте го. Добре. Всички айтеми! Нали имаше в чест? Да, имаше в чест. Всички айтеми ми изчезнаха в течението. Ходи да си го вземеш. В течението са. Ще вземеш нещо. Зомбите са ми ги взели. Зумите да не взимат. Не, взимат. Да, ама само едно. Взели са ми дървото са взели цялото. Добре, сега как да се изкачи от тук? По водата. Много гадно. 3 крипъра подред ми гръмнаха в къщата. Страшно много се изнервих. То как няма се изнервя? Аз трябва да съм някакъв ненормален да не се изнервя. Така. Че бе, нали се презвърта? Моля да ми дадеш малко камък. Чакай бе, къде ми... Нямам камък бе, човек, казах ли? Нямаш ли? Нямам камък. Никак. Съм за разбиране. Може да ходиш да взимаш. Аз нямам нито кирка, нито нищо. Добре, камък не може да се строи. Да. Може, ама... Не съм пробвал. Направи си дървена. Не, може да се щупи, ама много бавно. Дървото ми трябва. Това е проблем. Ще събереш. Добре. Ти имаш ли дърво? Сега събирам. Иначе няма.
беше достатъчно за сега. Няма се бял да правя бял дърво с не разкупа. Отиваме на купон. И нали, както преди това за 15 минути е много гадно. Да. Между другото, какво ще ви Ако кажа? знаете ли ни помогнете някак си, пишете там. Що е така. Да. Едва ли знаете. Ще я направя. И също, понеже Тоди има повече абонати, като влизам в GTA Online, сега като направих новата версия, ме питат да плащам в PlayStation Plus нещо такова. И преди го нямаше, моя приятел има същата версия на онлайн GTA и не трябва да плаща. Ако знаете, коментирайте и после Тоди ще ми каже. Благодаря ви. Дай да спиме. Що? Защото вече. При мен е рано сутрин. Не, да ме Сигурно се. Ти спиш ли вече? Да. Идвам. Идвай. Факт, че не може да се спи заедно. Спиш? Не. Аз спи. Чакай, заспах. Абе. Аз тъп ли съм? Ох. Чакайте да ме господа, че понеже, нали, на моето оцеляване казах, че няма да си правя същата къща като тук. И си помислих, че съм на моето оцеляване и правя същата къща както винаги. Защото сега погледнах. Ама не. На Има моето... толкова, който се телепортира! Гледай го! Да. Виж, той държи такова. Къде го виждаш? Той държи кал в ръката на купче от кал. За първи път виждам това. Не знам. Но аз много искам куче. Аз съм 6. Може да направим едно клипче там. Да? Друго имаш, защото 15 минути някъде да снимам. Ма нещо ще играем, аз ще помогна в нещо. Добре, май 24 ден още ми е достатъчно. 24 камък. Искаш малко камък? Аз съм току-що за такава... не за печка, дай за печка ще ми трябва. На мен печка ми трябва за стеклата. Тук, хайде гориме. Какво? Давай. Не. Маре, кога станаха 8 минути, откакто снимаме? Така. А, 39, така надолу, това изобщо няма да стигне. Добре, дами и господа, обещавам ви, че за следващото двойно оцеляване, не, може би не следващия, но по-следващия епизод на двойното оцеляване ще сме, смисъл извън кадър, ще сме направили доста неща. В смисъл, защото сега много се дразна, че ме гледате как събирам дърво. Не ме гледате. Защото този снима. Съгледеното му е Тоди, знам. Да, между другото, Тоди ми е... В смисъл, всички, с които снимам, ще ми викат Тоди. Защо не ни отговаряте? Защо му учите отпреди? Не разбирам. Добре, колко Това е събрах. Ендермен. О, един стак, баси кеф. Това влезна в моята къща. Телепортиращия. Не може. Виж. Телепортира се. Не го гледай в очите сега. Що? Защото ще набира. Ендермен се. Това казах.
Телепортиращ, я кажеш. Казах Ендермен после. Реди. Той те бие в момента. Пак е крипър, бе. Къде? Не е избухнала, ама е до къщата. Така, сега го привличам. Ела тук, да, ела тук. Ела тук, не прощаш се. Аре, качи се, бе. Така... При мен нито един крипър не е дошъл. Не знам, явно на доста тъпомя съм си построил къща. Точно до тебе съм. Ама нищо. Виж, че бана. Маля, гледай колко дърво имам. Може ли малко? Да. Ама не сега, сега не ми трябва още. Добре. На мене ми трябва песък. Пясък. Песък. Ме ми трябва турчове. Как се правят? С въглища. Може да ми направиш малко? Еми, трябва да ми въглища, аз не мога да... Ти ли път беше събрал? Ами аз умрях. Ако не си спомняш. 10 пъти. От 3 крибъра. Крипер. Гълно. Ама не го мога. Не до моята си. Не. Далеч от това. Там има някой. Има въглища. Ти имаш ли компютър? Няма много бъгъв. Добре, аз съм си приключил къщата. Добре, кой има храна са? Никой. Не нямаш. Не, аз не ми Имам трябва. едно животче. Понеже сам се убивам. То така е най-яко сам да се убиваш. Направо. Пак се си. 60 торча ще ми стигнат. Може ли малко? Ще ти трябва, да. Да, наистина ми трябва. Може ли? Да, бе. Аз ще ти дам стекло. Не ми трябва. Що? Също ще ми трябва, да. Добре, аз ще ти дам. Също така колко ми трябва. 8. Само? Да. А на мене въглища да ми трябва някъде към 10. Супер. Може малко повече, ако може. Или тебе не ти трябва. Винаги ми трябва да ме нещо. Добре, ти първо си направи твоята с въглища и после ми дай на мен. Ето. В къщата съм си. Ще ги оставя в честа. Ти на 3 етажа ли ще? Защото почваш горе. Чакай да ти дам пясък. Чакай. Не пясък. Стой тук. Ето ти 6, сега ще дам още. Дръж. Имаш 20 торча в това. Благодаря. Още два. Благодаря, ходи да спиш. Ай. Им се ще. Ай, лека нещо. Only sleep at night, bla bla bla.
Вече спа. Добре, дами и господа, това ще е за третия епизод на двойното оцеляване. Надявам се да ви е харесал епизода и довиждане.